госпожо председател, уважаеми колеги. Групата на Обединени патриоти ще подкрепи на първо четене настоящия проектозакон. Света наистина видя една пандемия в 21 век, неочаквана, която взе сериозни човешки жертви и още по-сериозни икономически последици за целия свят. Въпреки че 2-3 от нещата правят особено впечатление, лекото протичане все пак в Източна Европа, което ни дава едно основание да прекратим извънредното положение в България в момента. Обръщам внимание на колегите, излезе една статия около 15 април, преди 20 на дни, в която имаше една много сериозна статистика, направена за цяла Източна Европа, включително остатъчната Югославия. Европа беше разделена с една демаркационна линия, границата между Германия и Полша и надолу до Словения. И се оказа, че в остатъчната Източна Европа, включително европейската част на Русия, която е 110 милиона, живеят 40% от населението на Европа, имаше само 1000 починали от COVID-19. В Западна Европа, наляво от тази линия демаркационна, имаше 65 000 починали, горе-долу към дата 15 април. Което дали БЦЖ ваксината, дали някакви други тук особености на балканския имунитет и на източните държави, това все още остава загадка за световната наука. За България жертвите също наистина са по-малко, заболелите са по-малко от тези, които предвиждахме, че може да станат в началото. Но има също една друга тревожна тенденция, която не знам дали обръщате внимание напоследък. Повече от 10% от не от заболелите, а от носителите на COVID-19 са медицински персонал. Нали, министъра тук да се обърне внимание на този въпрос. Не може 11% от заразените да са медицински персонал. Това показва, че нещо куца в системата на противоепидемичните мерки на болници, на доболнична медицинска помощ, на старчески домове и какво ли не. Социални домове и така нататък. Тази тенденция е много тревожна, много бързо трябва да я прекъснем. Ами, ако ни станат болните 20 000 след няколко месеца, това значи ли, че трябва 2000 души медицински персонал да бъдат заразени? Какво става тогава? България трябва да остане без медицински персонал. Наистина тревожна тенденция да се види какво става в другите държави, колко е процента на заразен медицински персонал там и колко е тук. Защото тук се движи последните 15 дни около 11%, което не е добре. Света чака и ваксината. Разбира се, тя ще дойде вероятно от световните центрове, Луи Пастьор института в Париж, Съединените щати, където 13 до 15% от брутния вътрешен продукт е в медицината. Така че, надяваме се, тези държави, колкото може по-бързо, с ресурса, с който разполагат, да се направи тази ваксина и да се приключи тази болест завинаги, както са изкоренени, знаете, холерата, много други, чума и трески, и други инфекциозни болести през вековете. Ще подкрепим този закон, защото 2 месеца извънредно положение министър Горанов най-добре знае какво коства на фиска и какво ще коства за напред на много и социални и всички други програми, които се финансират от държавния бюджет. Ако продължим така, ние в края на годината ще се озовем в тежка финансова ситуация. Нали? Само припомним, че за бюджета на държавното обществено осигуряване, знаете, че всяка година трябва да прехвърлим 4 милиарда от големия бюджет към бюджета на държавното обществено осигуряване, за да можем да платим пенсиите на хората и всичко друго, което се изплаща от този бюджет. Дано да не станат някакви тежки катаклизми, дано с този закон да се върнем към една нормализация на икономическия живот в България. Разбира се, на второ четене може някои текстове да направим някои дребни поправки, които разбира се да са от полза на общата ситуация. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Поповски. Реплики?